Здравейте, дами и господа, днес сме с втория ми профил, т.е. по-добре развития ми профил, който се казва Anonymous и си основах клан, който се казва BG Elite. Днес пуснахме, първия клан War. Така, ето, вижте. Това е, ще играем с някакви словаци, които първият мод го взема на 100% като нищо. Така. Направиха нов апдейт, в смисъл малък апдейт, който гласи, че може да бустваш всички мини колектори само по един джем. И, например, може да буснеш всичките за 6. Моята цел днеска е да донейтвам като ненормален във войната. Така. Значи, тук съм направил една базичка, която мисля да поработя над нея и усъвършенствах я смисъл. И вижте, първата атака, която направиха с тази база, 47% 8, плюс 18 купи. Така, този клан сега ще влезе с по-малкия профил. Ерик. И ми тръгва. Добре. Така, ето стане, мисля. Заби добре. И сега ще влезем с стария профил, за да ви покажа предишния лар, който измазахме буквално, като те изпуснаха. Изпуснете ли първите 12 часа от войната, направо сте заминали. Само това ще ви кажа. Така. Знаете, че като трябва да сменяте профилите, не трябва да пишете никакви пароли и изобщо нищо. Просто вижте, ето конектвам се с моя профил. С Ерик и... Няма да стане, омг. Така. Значи, сега ако пак не стане, се конектвате с вашия си профил. Да го намеряха. Този клип го посвещавам специално за клана Велика България. Ако влезете там, ще видите, ние сме там 3 ютубъри. Аз, Clash of Clans Army, нали? Хастик Геймър и Пепи Гейминг БГ. Така. Добре, това е стария профил. По-малкия левел. Само да ви покажа слара. Ето победа. И вижте лута, вижте, човек, почти 500 хиляди. Добре, защо мен пари влезеха? Влади. Така. Атаката, която аз направих. Първата, 71%. Така. Както виждате, тук нападам с 2 голема. 2 голема, 2 пеки, уизърди, един хокрайдер, за да изкарам войниците в Кланкесъл. Видях, че Кланкесъл му беше някакъв по-отвънка, така че пуснах и просто един барбериан. И вижте от Кланкесъл излезе един дракон и след това мисля, че пуснах веднага двата голема. Тук върта на 2. Да, ето двата голема, малко уизърди. И така, ето вижте дракона буквално си замина. Пуснах хилинг тук, защото видях, че единия голем ще ме умре. И така, вижте, пуснам тук единия хилинг, изчаквам малко. Пускам рейджа, защото видях, че вече пробиват стената. И вече вижте, уизардите и кинга вече почват да бият Танхала. Добре, Танхала е Z 50%, вече една звезда, защото тези тъпи пеки се разделиха. Което ми стана малко кофти, защото... Просто защото се разделиха. Сега, вземем го на 71% поради 2 причини. Първата е, че нямаше Тесла, тя беше само там. Не че ми направи пеките на гъс. Втората причина беше, че мисля, че тук унищожавах само един Wizard Tower. Така. Първа атака. Големи. Горе-долу успешна. Така. Втора атака с дракони. Винаги само дракони. Мисля, че бях нападнал третия. Да, е така. Тук бях нападнал третия, защото нямаше кой друг да нападна. В смисъл имаше, но ми казаха да бия 2 номера по-надолу. Вижте, ползвам 3 лайтнинг спел и дракони. Така. Тук се чудих на кой Air Defense да ги пусна, ама най-накрая се оказало, че трябва да ги пусна тук. На този Air Defense. И сега вижте как пускам
Първо пускам Кинга да разчисти малко колкото може. После пускам 2 дракона, минимум 2 дракона, 3. Да разчистят, защото ако ги пусна така, те се разделят, ще почнат да бият билдингите по края. Така. И след като тук разчистиха, нали, след това веднага пуснах всичките дракони. Един по един. Винаги един по един. Не пускайте нито един дракон. Не пускайте просто драконите заедно, защото става кофти. Тук ударих на късмет, защото дракона ми остана поне на сигурно 500 хилт. Така, тук той Ари много мраза Айслипера. Защо го добавиха, ми кажете само. Само да дразни хората, които падат с дракони във войните. Така. Това беше за този епизод, дами и господа. Ще ви покажа битката. Следващия лард, тя ще почне сигурно след 2 часа. Това беше от мен за сега. Очаквайте другия епизод. Чао!